Носи ми още срама по челото. Синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека. Беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх на безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей. И в нашата история, като легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стрелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с друг вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи, орловци като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде от никъде. Взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат. Но честно, без страх. Кът шъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат. Всички на щрек са. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе си дори. При тези думи силни,
Дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на тос славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, тоя връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам, камъне и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни над черни рояк, кът турят, струпалят, кът живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели ведно да се бият живи и умрели, и въздуха цепят като демонски вик. Боя се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железните си гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.